Здравейте, скъпи приятели! Сега един въпрос, който отново ни връща назад в времето, получихме на нашата електронна почта. Той е на Георги Олевинов и който е свързан с това какви бяха проблемите на Ферари през 2014 година, когато имаха двама изключителни пилоти, Кими и Алонсо, а всъщност постигнаха само два подиума според спомените на Георги Олевинов. Как точно се развиха нещата при тях, тъй като те бяха едни от най-големите сторонници за въвеждане на турбодвигателите и промяната на автомобилите в Формула 1. Нещо подобно се случи през 2009 година с тяхното представяне и не само с тяхното, бих казал. Значи, през 2014 година Ферари наистина преживях един изключително голям шок с влизането в новата ера на турбодвигателите. Те се оказаха практически доста назад в развитието спрямо голяма част от съперниците, особено спрямо Мерцедес. Причините за това как точно се стигна до този резултат са много. И аз бих така се върнал към, примерно, един от разказите на Лука Мърморини, който тогава отговаряше за движещите системи, имаше огромен опит с предишните атмосферни двигатели, работеше първо в Ферари, след това в Тойота много-много години. Според него той беше един от тези хора, които си тръгнаха точно в средата на сезона. Знаете, че след това си тръгна и Алонсо, а постепенно фактически целият отбор в онзи вид, в който той беше през онзи сезон и предходните, реално се промени. Та според Мърморини, причините за това да се стигне до тези лоши резултати са свързани с лошото управление на техническия отбор, който тогава се водеше от Никола Томбази, известния аеродинамик, който бе поставил пред Мърморини задачата да направи по-компактна задвижваща система, нещо, което се случи и с Хонда и с Макларен, впрочем, в първата година на тяхната работа. Тази компактна система трябваше да помогне много за добрата аеродинамика и според Томбазис би трябвало с един такъв специфичен пакет автомобила да постигне предимство, което да дойде от аеродинамиката за сметка на задвижването. Нищо, че там ще има някои компромиси в максималната мощност. Това се знаеш още предходните две години, 2014-2015. И в крайна сметка знаете, че резултатите бяха потресаващи, тъй като колата не беше достатъчно добра нито като аеродинамика, нито като задвижваща система, където отстъпваше много, много на Мерцедес. Самото ръководство на Марко Матиачи, който тогава беше поставен начело на отбора, след като Лука Мърморини му беше представил доклад за това какво трябва да се промени, също не беше добро. Матиачи също си тръгна. И в крайна сметка Ферари изживяха един много голям шок, просто защото може би подцениха и не подходиха така подредено, така внимателно в предходните сезони към тази генерална промяна, която настъпи във Формула 1. Алонсо бе готов да си тръгне примерно още предходната 2013 година, но остана във Ферари, убеждаван от президента тогава, че в крайна сметка всичко ще се промени, тъй като и Лука Ди Монтедземо очакваше съвсем други резултати. И всичко в един момент действително бе много по-лошо от това, което си представяха в Маранело. Един ужасен резултат на фона на онази работа, която свърши Мерцедес в същото време. И естествено, пък връщайки се към 2009 година, можем да направим паралел с 2009 година, но само до някъде. Защото през 2009 година проблемите на големите отбори тогава и на Ферари, и на Уилямс БМВ, и на Макларан до някъде дойдоха от това, че те поставиха в автомобилите си системите КЕРС, както бе политиката вече за развитие на Формула 1, която в онези години беше един изключително натоварващ елемент. В същото време Браун и Ред Бул реално не използваха подобни устройства в колите си. Да, в Red Bull се появиха, но Браун работеше само с аеродинамика, с двойни дифузиори.
А пък те бяха позволени от ФИА, защото имаше едно голямо противоборство между Макс Мозли и големите отбори в тези години и така нататък. Дълга е историята, но за разлика от 2009-та, 2014-та мисля, че шока беше много по-голям и разликата в представянето, особено спрямо Мерцедес, бе много-много драматична, защото и едните, и другите действително бяха сторонници на тези задвижващи системи, както и Рено, впрочем. Рено също знаете, че започнаха доста трудно тази епоха. Та такива бяха събитията, така на прима виста, най-грубо казано, естествено, има страшно много детайли, страшно много елементи, които биха могли да се разкажат, но така, затваряме отговора на въпроса на Георги Олевинов. Благодаря за неговото изпращане и ще бъдем удобно скоро с следващи ваши въпроси.